втора част. Значи, видях как се минава. Значи така. Тя как се мина? Що ми да отиде там? Много хора, ще опитвам да го настава. Значи, отиваме тук, зомбито е там. Отиваме тук, зомбито е там. Отиваме тук, зомбито е там. После трябваше да мина отдолу. Конорай бе. Значи, така. Прецаках се, бро. Прецаках се. Ама... Докато не стане... Не беше. Значи така. Зомбите коля по средата, там няма минаване. Изчакайте малко. Ако е на така. Не, тук свършва видеото, нямам нерв.